полезни съвети. И най-очевидно, всяка съпруга трябва да прави секс с мъжа. И знам, че много жени ще кажат, ами ако не ни е до секс. Но истината е, че мъжът се нуждае много повече от жената от секс. Това е част от неговата природа. За мъжа това е начин да се свържи със своята половина. И ако жената му отказва секс, тя не само поврежда тази връзка, но и наранява неговото его. Второто задължение е да приемаш мъжа си такъв какъвто е. Да, знам, това е едно от най-трудните неща за всяка съпруга. Жените обикновено се омъжват за мъж, който е в техните представи и очакват от него да се подобрява във времето. Когато това не се случва, те остават разочаровани и започват да се опитват да го променят. Третото задължение е да оценяваш всичко, което той прави за теб. Когато мъжът усеща, че неговите усилия са оценени, той започва да прави още и още за теб. И накрая, четвъртото задължение е да го накараш да се чувства лидер във връзка. Защото всеки мъж иска да бъде герой на своята жена. Когато му покажеш, че му се доверяваш, да поеме отговорностите във връзката, това го мотивира да работи още по-усилено за вашето общо щастие.